Здравейте, господин Вучков. Слушам ви. Аз съм от едно село Хасковско. Казвам се Али Мехметов съм. Всяка вечер, всяка събота, ние сме 8-9 души пенсионери, слушаме вашето предаване, което направо за нас е разкошно. Абсолютно за нас, господин професора, вие сте един бог. Но трябва да ви кажем, че ние харесваме най-много една вашата черта. Аз съм учител, бивш пенсионер вече. Може ли да ми кажете коя е тази черта? Най-добрата ви черта. Ами вие кажете коя е. Тази, която ви разделя задника на две части. Тъмън се зарадва човека. Ама то си радостно, бе, Василев. И аз искам да ми харесват задните части. И двете, ако може. Но трябва да ви кажем, че ние харесваме най-много една вашата черта. Може ли да ми кажете коя е тази черта? Най-добрата ви черта. Ами вие кажете коя е. Тази, която ви разделя задника на две части. Следващия път, ако обичате. Да не оставяме професора да чака и да включим бързо следващия път. Ало, господин Вучков. Да. Аби днеска ви очаквах на гей парада. Защо ви нямаше? Ами защото там е вашето място, а моето място е тук в TV2. Да. И в целия български телевизионен ефир. Айде сега върви да чишкаш. Ей, професора е доста благосклонен към тези зрители. Вместо да ги прати по дяволите, ги прати по малка нужда. Айде сега върви да чишкаш.